братя и сестри македонци. Благодаря много, че се отзовахте на това мероприятие, което се дължи на един наш скъп гостенин от Скопие, професор Тихомир Стояновски. Директор на театър Скръп и утеха. Той е продължител на театър Скръп и утеха още от османско робство, който ние го знаеме от кървава македонска сватба. Ако сте гледали, имаше един филм македонски, кървава македонска сватба, с голям патриотизъм бяха, и това дело се продължава от Тихомир Стояновски и не само от него, разбира се, от всички артисти. Кои бяха най-известните? Най-известните артисти? Сите сме артисти. Сите сме артисти на оваа земја. Дојдени сме тука да научиме голема лекција и мала, а тоа е да се љубиме меѓу себе. Се радувам што сум денеска во Шумен. Вај Димитар доаѓал кај нас многу пати на представите на театарот Скрб и утеха во Скопје, на Дионисовите слави, денеска македонските слави, кажувал поезија, представувал книги и секогаш зборувал со широко срце, со љубов, носејќи ја пораката што ние денеска треба да ја научиме зошто сме дојдени на земјата. А сега Тихомир Стояновски ще изпълни част от представленията от Скръп и утеха. На почетокот Бог ги создаде земјата и небесата. Земјата беше безоблична и празна. Имаше темнина над бездната. И рече Бог, нека биде светлина. Нека биде светлина. И виде Бог дека светлината е добра и ја оддели Бог светлината од темнината. Потоа тој ќе рече, вие сте светлината на светот. Вие сте светлината на светот. Не може да се сокрие град што се наоѓа на врв планина. Не може Шумен да се сокрие. Не може да се сокријат кај шумите, како ги пеете песните, како ги љубите вашите деца, како се љубите еден со друг. Љубовта не се сокрива. Ние знаеме еден голем човек, кој првин беше неверник и се нарекуваше Савле. Тој ги гонеше и ги убиваше христијаните. Но на патот за Дамаск му се јави Бог и тој падна од конјот и ослепе. И Бог му рече, Савле, Савле, зошто ме гониш? Јас сум Исус кого го прогонуваш. Не можеш да се риташ против бодило. Потоа Савле слеп го носат во Дамаск и Ананија полага раце на него. И тој од најголем злосторник станува свечен сад за свечена употреба. Зошто е важен апостолот Павле? Секој од нас може да биде употребен од Бог да сведочи за љубовта. Павле ги кажува најубавите стихови, може би ги знаете, да зборувам на сите човечки јазици, па дури и на ангелски, штом љубов немам, ништо не сум. И да ги знам сите тајни, да ги имам сите знаења за сите работи, штом љубов немам, ништо не ми користи. Љубовта
никогаш не престанува. Не мисли зло, не се срди, на се надева. Љубовта никогаш не престанува. Луѓе, браќа, македонци, бугари, турци, роми, срби, американци, НАТО, ЕУ, не заборавајте, Бог е љубов. Кој пребива во љубовта, пребива во Бога. Затоа сме овде, да научиме да се љубиме еден со друг, не да се пизмиме, не да се мразиме, не да се убиваме. Кој си ти што осудуваш тук слуга? Бог го дава и зема животот. Ние ништо не можеме да направиме. Бог вели вака: и го создаде Господ Бог човекот од прав земна и му дувна во душата дух животен, и човекот стана жива душа. Апостолот Павле е важен затоа што сонуваше еден сон. Во Дела 15:14 нашиот небесен Отец вели вака: ќе изберам народ кој ќе го прослави моето име. Потоа апостолот Павле сонува сон. Ноќеска сонував еден сон. Пред мене стоеше еден човек, македонец, кој ме молеше и ми велеше: дојди во Македонија и помогни ми. Апостолот Павле потоа вели: по тоа видение ние разбравме дека Господ не повикал таму во Македонија да го шириме светото Евангелие. И затоа тој зборува за македонци, македонските цркви, благодатта Божја дадена на црквите македонски. Затоа што тој сакал така. Но тоа не треба да не направи горди. Бог ги дава имињата на народите. Ние сме овде да научиме да се љубиме. Ние треба да се љубиме меѓу себе. Првата и основна Божја заповед е: љуби го својот ближен како самиот себе си. Зошто е толку тешко? Зошто е толку тешко да љубиме? Што се случува во нашето срце? Ние не можеме ни најблиските да ги љубиме. Често не нервираат, а камоли некој што не е како нас. Ние, ако не пребиваме во љубовта, Бог не пребива во нашето срце и нема понатаму каде да одиме. Ништо не можете да однесете од овој свет на другиот свет. Голи доаѓаме и голи ќе си заминеме. Ги носиме само делата на љубовта во вашето срце, во моето срце, во твоето срце, брате и пријателе. Затоа не е добро македонците да не ги љубат бугарите и обратно, да не ги љубиме турците или ерменците или албанците. Ние сме сите деца на Небесниот Отец. Сите сме добиле имиња, сите сме добиле јазици. Тука сме да се љубиме, да зборувам на сите човечки јазици, ке рече апостолот Павле, на бугарски, на македонски, на турски, на ерменски. Ако љубов немам, ништо не сум, ништо не си, брате и пријателе. И Бог вели: ако некој те удри по едниот образ, заврти му го и другиот. Ако некој се суди со тебе за да ти ја семе кошулата, дај му ја и горната облека. Ако некој те натера да одиш со него 1 милја, ти оди 2. На оној што бара од тебе, дај му и не го одбивај оној што ти сака нешто назаед. Сте слушнале дека е кажано: љуби го својот ближен и мрази го непријателот свој. А јас пак ви велам: љубете ги непријателите своји. Благословувајте ги оние што ве колнат. Молете се за оние што ве навредуваат и гонат. И благословувајте ги оние што ве мразат. Зашто така правеше и вашиот Отец Небесен. Не судете, за да не бидете судени. Оти со каков суд судите, со таков ќе бидете судени. Со каква мерка мерите, со таква ќе ви се мери. Брате, зошто ја гледаш раската во моето око, а гредата во своето око не ја чувствуваш? Или како ќе кажеш: чекај, брате, да ти ја извадам раската од окото, а пакете во твоето око има греда. Лицемере, извади ја првин гредата од своето око, па после ќе видиш како да извадиш раската од окото на брата си.
Сакајте и ќе ви се даде. Барајте и ќе најдете. Чукајте и ќе ви се отвори. Зашто Господ чука на вашето срце. И Тој ви вели да се љубите еден со друг, како што ве возлюбив јас. Не сме дојдени овде да се пизмиме, да се мразиме. И најсетне не е важно. Не е важно. Бог ги дава имињата на народите. Дали сме македонци, бугари, грци, срби, турци, ерменци, сите сме деца на еден небесен Отец. Ке дојдам при вас. Апостолот Павле вели вака: откако пропатувам по Македонија, оти ке минам низ Македонија. Мир вам до Божио Царство Небесно. Чеда возлюбени. Сега давам думата на првиот председател Номо Илинден Пирин да ви се представи тој самиот. Уважаеми брати и сестри македонци, драги приятели, братя на македонците, сърби, българи, гърци, турци, арменци и всекакви други. Моя прадедо на татко ми, дедото, е убил за троица турци в село Свестримо. Вие знаете, Пиринския дел на Македония, за това, защото негов приятел се жени, а турците взимат циганите, свиркарите в кръчмата. Прадедо ми идва дома и пита майка му, защо нема музика? Она му вика, турците ги взел в кръчмата. И той взима два пиштола тука, в пояса, отива там и вика на турците: що, вика, не свирите на циганите? Цигани вика така за турците, а един от турчино разбирал нашински език и му кажал така: баки ще не бе гявур, гледай си работа невернико. И той вади пиштолите, пат, убива ги, кара ги циганите да свират там. И майка му вика: що стана? Вика: как така? Убий ги, вика. Синко, бегай, оти, вика, за нас нема живот тук. И той тогава избегва през Струма, отива в Петрич. Тогава, това е към 1880 година, отива в Петрич и се фане да пасе козарчето. И така, след време се жени за прабаба ми, купува си ниви и до денес ги викат Богородичените ниви. И така. А на неговия син, Тома, той имал двама сина, Стоян и Тома. Дедо Тома е бил доброволец в Балканската война за освобождение на Македония от турско робство и пада убит за Македония. А на майка ми, татко й, тя е родена в Кукушко село, Мътница. Той е участвал в Велинденското въстание, бил фанен и осъден на 15 години. Срок съдничен затвор. Лежи 5 години от 3 до 8 година. Кориета тогава, султанския ферман, ги освобождава. И така, моето потекло е единствено от наследници, от борци за освобождението на Македония от турско робство. През 1956 година аз съм ученик в 11-ти клас в град Петрич и дойде един ден братът на Никола Вапцаров, Борис Вапцаров,
първи секретар на партията в Благоевградския окръг и ние имахме тогава две гимназии. Учениците от двете гимназии в читалището не събраха и чете доклад. Македония – географско понятие. Чете и аз задавам два въпроса. Кажу така. Какви са били Филип II, Александър Велики и така нататък? Гърци или македонци? Втория въпрос. Какви са били Гоце Делчев, Даме Круев, Сандански, Перетош и хиляди други? На първите вика са били гърци, а вторите Гоце Делчев са били българи. И аз, недоволен от това нещо, напуснах събранието и за 3 вечери направих едно печатче малко с една дума единствена – Македония. Изрезах около нея всичко, в една кутия от обувки сложих мастило и побогателна харта. И топне, пише се Македония, Македония и ги изрежем и после ги разхвърлям тайно из града и всекъде. И 3 месеца не могат да фанат кой той е, както тогава викаха, предатели и така нататък. Между другото, формирах една ученическа група македонци, които трябва да се борим за Македония. Аз съм още 18 годишен. И един ден, една среда, беше планувано да дойдат ученици и дойдоха от Велико Търново на гост в Петрич за обмена на опит. Вие знаете, тогава при социализма правиха се много такива неща. И аз подготвих такива готови. В ученическата шапка, нали, има бомбета, там съм ги скрил, а 3 листа оставих нерезани с Македония, да ги дая на другите момчета. От 5 души бехме те да ги хвърлят. Обаче отиваме до гимназията и 2 души на входа стоят и питат на мене, как се казва, викам Стоян Георгиев. Ти на другия Тома Иван Курбан. Ела. И карат ми в Държавна сигурност и там ме разделиха. Той в една стая с друга. В една стая гледам един крупен такъв як. Какъв беше, не знам. Вика, защо си тук? Викам, не знам. Не знаеш ли? Дай да видим, що имаш по чеговете. И намери едно листче Македония с мачка. Какво е това? И ми го намерих. Обаче бръкна в вътрешния джеб на курката, намери 3 нережените листове с Македония. Какво е това? И аз се чуда с секунди, що да кажа. Ако кажа, не са мои, кой ти ги сложи от джеба? Нема дилема. За секунди решавам, викам мои са. Като е удрил така един хубав пресник и слънце още грееше, звезди ми изкоча на очите, но запазих дух. С кого ги правиш? С къде? Викам от дома. Веднага копчето там, нали, на бюрото има копче зън, обажда се полицай велик. Джипа веднага заминаваме за Дълбошница, за нашия квартал. И там вече майка ми и татко ми гледат, що става. Взеха да обръщат всичко. Къде се? Аз викам, ето тук, дадох им тия кутията с печата. Те обръщат всичко, търсят да намерят оръжие или не знам, те си знаят какво. Всичко така обърнаха на джипо и веднага, вместо Петрич като Мевре, веднага на Благоевград ме карат. И там 16 дена ме тепат, тук. С кой ги правиш, защото викам сам. Не знаех, че и моя приятел, мисля, са го познали него. Обаче, една сутрин ме изваждат на тоалетната и на стената отгоре пише Шан, кажи си истината. А мене, понеже малката ми сестра 9 години беше по-малка от мене, не можеше да каже Батишан, Батишан и така ме викаха в гимназия всекъде. Шан, кажи си, аз викам Сага. Това, за да пише Шанка, след това викам само Томата. И що да правя, се чуда са цял ден и на другия ден, като ме викат, викам, няма, сте знаят. А той, следователя, води разговори и на моя, и на мен и моя приятел. И му кажувал така,
Абе, то голем инат, бе. Абе, кютек яде, не кажува нищо. И аз при неговото предупреждение, така че да си каже истината, и викам така. Вика, ти мислиш, нищо не знае. И както иде, натисна копчето и ми върне в ареста долу в мазето. 16 дена съм там. След 2 дена ме викат и вместо на първия етаж карат ме горе, във втория, и там пише началник управление на МВР в Благоевград. Чупнаване, полицая, да, Гарио, началник, заповядайте. И влезах аз вътре, седи. Той седи зад него, на Тодор Живков плаката, така, и вика: малко момче, вика, ти много големи въпроси искаш да решаваш. Викам, да решавам, исках да знае истината за Македония. Вижте какво. Ние знаеме, татко ми беше прислужник в училище. Тогава майка ми в ТКЗ-та работеха. Бедно семейство, скромно сте, този път сме решили, вика, да те пуснем. Но, ако пас се зафаниш, да знаеш, че ги платиш и за сега. Ваше знае. И вместо от натисна копчето и ни сведиха долу. По обед викат, взимай си багажчето, и аз пускат ни. Обаче долу гледам моя приятел, чека. И двамата уж да си бегаме с нас полицай. На влако с нас до Петрич. Откараха не там и в Петрич вече, в държавна служба ме вкараха. Моя приятел в една стая, мене. И ми предложиха да работя за да стана доносчик, фактически. Вие знаете, сигурно и на вас е предлагано такова нещо. И викам, добре, що значи? Вика, всека среда ки се срещаме. Тази среда, за среда ки дойдеш, еди къде си. Там, като правим разговори, друга среда, там ки дойдеш. Зимно време беше, взеха отоплени стаи, така. И минаха 3-4 месеца и аз нищо не донасям. И накарахме да чете една книга на един полковник, на двама съветски полковници, се казваше книгата "Тай свиния пътник". Аз се прочетох и в този същия ден гледам двама души. Отварят канцеларията на началник на Просвета Петрич и аз за първи път видях какво е канапе тогава. На бедноти години нямахме на масата, седем на софрата, така беше, нямахме и столове, що се вика. И седе, вика, седнах там и този Иванов, дето ми водеше до тогава 3 месеца искаха да се среща с едно момиче, уж като любовник на нея, да разбера дали получава писма от Вуйчо си, а Вуйчо беше в Белгия секретар на Ванчо Михайлов. Вие знаете тая личност антимакедонска, македонец, обаче против. По него ръководство убиха Георги Петров, Таска Тасерски и хиляди други. Служиха на идеята Македония да се присъедини към България. И така, много неща искаха да разберат от мене. И аз вика така, Иванов вика, Георгиев вика, сега за 1 месец аз се минавам на командировка в Санда, в Благоевград, а ти вика се срещаш с другаря Томов. А за тия 3 месеци аз дома не мога да спа. Как, викам, Стояна беше тръгнал да се бори за твоите братя македонци, а сега трябва да си станеш предател, доносчик. И се и мъчва. И в този момент, кога кажа, ки се срещаш вече с другаря Шопов, аз викам, ни Шопов, ни тебе. Не знам откъде ми дойде този кораж, викам, не. Как? Си правим етап. Викам, никакъв етап не е. Що? С кой си говорил? С никой, викам. Аз се приех, но за мен не е това работа. Ние на твое место ки намерим, вика, 20 човека, но няма да ни свърша тая работа. Те усещат, че аз съм личност, която хората ми вярват.
Викам, виж какво сега. Аз не мога, дошъл да някой да каже нещо на мене и аз да веднага на събали или друг вечерта да дойда при вас. То така. Не е в кръвта ми, не мога да бъде това. Идиот, ке те вкараме в затвор. Карайте ми, ако искате в космоса, за мен не е тайна. Идиот, марш! И след няколко месеца един бивш партизанин, наш комшия, вика Стоянчо. Вика, знаем, че ти по македонския въпрос лежа Арес. Искаш ли да направим някаква организация македонска? Викам, що ме за Македония, съм готов на всичко. И така, отпочнах за 3 месеца, 67 души се подпишаха, направихме декларация всеки ден. Кой си казваме, готов съм да работя за правата на македонците в България, за обединяване на Македония. За мене и мисля така, не е македонец то, който не сака обединението на Македония. Сега, как и стане, аз лично вярвам, че Македония се обедини. И баба Ванга, вие знаете Петричанката, и тя беше кажала, че ки дойде ден Македония се обедини. И така, направиха обаче, винаги се срещат такива, като аз, що предлага на мене. Един ден известният Сократ Маркилов, и той лежа в затвора, вика, Стояне, вика, Киро от рангово тракториста, кажах му да влезе в организацията, ама отказва. Викам, Сократе, ти да не мислиш хората ги каниш на сватба. Това викам, за всеки човек, за да говориш, трябва да помислиш къде, как, що. Това е отговорна работа. Не може, викам, за всеки един срещен да споделяш. И както и да е. След 15 дента Сократ вика, Киро се съгласи. Трябва да знаеш, викам, че Киро е отишъл да каже от държавна сигурност. Не, е верно, не. Ки видиш, ки дойде ден. Не мина много време и не задържа. 8 души не осъдиха тогава. И преди да не осъдат, бехме на следствие в Държавна сигурност на 4-то районно София. Там такава дисциплина, ако те карат некъде на среща, една лампа от тия, пър на катаджите свети и никой не смее да излезе да видиш. Както иде, и след там откара, преди да не съдат, не събрава всички обарята да се къпнем общо. И аз им викам така, щом още преди да сме съдени, трябва да знаете, че някой от нас тук е предател. Мълчат всички. Аз имах изкуство, бех лежал преди 4 години, тия втори 4 години и всичко, целият ми живот е посветен на Македония. След затвора вече се ожених с 2 деца, ми се родиха и по така нареченото вече заминаване на Тодор Живков от сцената, ние македонците в България и опиране решихме, че е дошъл момент и за нас, както с ДПС-то, да направим така, че да се борим свободно и открито за Македония. Имам 3 срещи с Ахмед Доган. И Доган ни казваше така, Стояне, елате, ние имаме координационни съвет от 12 човека. 5 човека от вашите и нашите ги направим договор, заедно да работим. А вие знаете те както ходиха да стъчкуват, как аз по-късно в затвора, като ме вкараха в Старозагорския затвор, аз 2 пъти, няколко месеца в Свийски, там беше на политически затворци. Там срещах от корници, все по мачета, такива по македонския въпрос. И там аз с тях научих и турски език, между другото. Учих гръцки, английски, френски и така нататък, но това не е подел. И много нещо в моя живот прикарах. Живота ми е посветен на нашата татковина Македония. Благодаря. Не е лесно да се върви на земјава без силата Божја. Сите ние носиме
искуства каков е овој свет. Луѓето не веруваат во Бог. Човек на човека му станува волк. Секој сака да го надвладее другиот. Секој сака да владее, да му грабне на тој што има, наместо да му ја даде кошула. Божиот закон е овој: простете и ќе ви биде простено. Бидејќи, ако вие им ги простите долговите на другите, и Господ вам ќе ви ги прости. Кога вие осудувате, се осудувате себе си. Не заборавајте, Исус никого не осуди. Тој на крстот рече: прости им, татко, татко, прости им. Не знаат што прават. Исус рече: не знаат што прават, прости им, татко. Кога му ја донесува блудницата да ја каменува, тој им кажа вака: кој не е грешен, прв нека фрли камен на неа. И пишуваше нешто на земјата. Сите си отидоа. И Исус ја прашува: жено, каде се тие што те осудуваа? Никој ли не те осуди? А таа вели: никој, Господи. Тогаш и јас не те осудувам. Простувањето е една од патеките да се дојде до Бог. Апостол Павле вели: се можам преку Исуса Христа кој ме крепи. Во заумно време, кога се берете во себе, како столетен бор, возвишена мисла созрева, човек цел век ќе биде век, столетие на Бога и искушенија земји. Душа Божја, родение би, по сребрена нитка слегува Светиот Дух, род дарувајќи, во земно тело се оплотува. И пород, и блаженство, и љубов. Велми се роди човек, и би човек, и остана човек. И искушенија натискаат, и безбожно време сничкосува севезден, родот, духот, Македон свет да го сништат. Од една страна Светиот Дух и вербата во Бога, од друга незнабожците исполнети со мраза, и вие, роде мој древен, избрани души просветлени, крстени со вода, со оган, со Свети Дух, крстени со Божјата љубов. Им даривте се, сакаат да ви одземат се. Се молам за вас. Јас, раб Божји, срцем и духом и душою своју глаголав молитву. Татко мој, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата, така и сега овде во Шумен. Лебот наш насушен, дај ни го и денес, и простини ги долговите наши, како што и ние им ги проштеваме на нашите должници. И не воведи во искушение, но избави не од лукавиот, зашто Господе Исусе Христе, Твое е царството, и силата, и славата во сите векови и во векови. Амин. Во секого од нас, во секого од вас спие по еден заспан ангел. Ајде да ги разбудиме ангелите, да ги отвориме срцата за Божјата љубов и да чекориме во љубовта Господова, да се љубиме меѓу себе, како што и тој не возлюби, до крај не возлюби, и ниједна овчичка нема да биде сакубена. Ние сите сме браќа и сестри, македонци, бугари, турци, ерменци, срби, арнаути, грци, европејци, НАТО, сите сме деца на Севишниот Отец.
И никој не треба да го негира никого. Ние треба да се љубиме меѓу себе. Тешко е да се љуби ако Господ не ви престојува во срцето. Мир вам, бидете благословени. Амин. Во мир и долгоденствие. Амин.